Казвам се Вилиан и преди 2 години осъществих своето голямо околосветско пътешествие. От София до Борнео прекосих цяла Азия, за да отворя очите си за красотата на света. Намирам се във влака за Истанбул. Приключението му вече започна и от тук нататък трябва да пътувам около 10 часа, да прекося турската граница и утре сутрин рано, горе-долу към 8 часа вече да съм в този огромен град. Истанбул. Този мултимилионен град винаги е бил кръстопът на култури. Врата към един тотално нов свят, който нямам търпение да открия. В Истанбул има всичко. Стоки, величествени монументи, както и шумотевица и тълпи. Решавам да се кача на туристическо корабче и да разгледам част от забележителностите на този уникален град, тъй като не смятам да се задържам за дълго тук. Истанбул е само отправна точка за моето околосветско пътешествие. Планът ми е простичък. Купувам си велосипед и веднага след това потеглям надалеч към пясъчни брегове, гори и високопланински селца. Виждате участъка, който преминавам. Навсякъде има дупки и трябва да лавирам между тях. Трябва в същото време и да си пази колелцето, което ще трябва да ме изкара още поне няма ни 1000 км. Едва изкачих този наклон. Излишно е да казвам, че след 4 часов преход днес съм изтощен. Това е ясно на всички, но се чувствам адски доволен, щастлив съм. Едно безумно спокойствие тук. Почти не минават коли. Ще си каже човек, че съм в някое затънтено кътче на България. Ако не беше разликата в езика, все едно съм си вкъщи, все едно съм си в родината. Идилията на природата нарушава единствено кракоренето на корема ми. Гладен съм като вълк. Затова решавам да спра в най-близкото гръдче с интересното име Кумбаба и да направя нещо по въпроса. Влизам в местен турски ресторант. На масата има скара, а гостът сам пече това, което си хареса. От някъде се присламчва черен котарак, с когото си делим едното шишче. Тръгвам си доволен, с желание най-после да видя отблизо морето. Горе-долу 30 км ме далят от морето
И мисля тази вечер да нощувам някъде край брега. Оказва се, че плажът се стопанисва и нощувката на палатка край брега ще ми струва около 30 лири. За съжаление не успях да лагерувам на брега на морето, какъвто им беше първоначалния план. Не, че ми беше чак толкова скъпо, всъщност. Къмпинга е от 30 до 80 турски лири, но реших да не давам пари, когато не е изключително наложително, за да мога да пестя за по-нататъчната част от приключението си. Чакалите са навсякъде. След 2 дни каране покрай брега ме застига трудност. Някъде в планината съм, обаче не знам точно къде. Малка промяна имаше днес в плана и вместо да продължа по пътя за морето, реших да прекося планината. Просто защото по пътя за морето имах доста така екстремни моменти, понеже там тирове и камиони летят със страхотна скорост, така че реших да си гарантирам сигурността. Сигурност е уравнение с много неизвестни. Особено когато си в планината и природата има крайната дума. Тук се очертава една много прилична гръмотевична буря. Поне имам някакво укритие да не ме пере директно дъжда. Духа доста силно. Така че се принуждавам да държа заслона с една ръка. Защото иначе вятъра го поема и наблъсква стените му към мене, което не е много приятно все пак. Чувствам се малко като в кутийка. Дано се размине бурята. Приключенията ми в планината не започват и не свършват само с лошото време. Пътуването през селата ми е доста интересно, макар преходът с велосипед да не е лек. Още в първото село, през което преминавам, ме пресреща полусляпа баба, която ме приветства и разпитва откъде съм, накъде отивам и ведро ми пожелава добър път. От малката си каштурка изкача ухилен до ушите дядо, който ме черпи следено студена диня. Добротата на тези хора ми вдъхва сили и продължавам окрилен пътя си напред. С изкачването нагоре пътят в планината става все по-лош. Теренът е изключително неравен, баирите стръмни, времето напредва, а аз оставам без провизии. Малко го закъсах с храната, признавам си, по време на този високопланински преход. Надявах се, че в населените места, в селцата, през които преминавам, ще намеря магазин и въобще хора, от които да си купя хляб, ама се оказа, че тук доставката на храна е изключително голяма рядкост. Не намерих нито един магазин за тези 3 малки селца, през които преминах. Останали са ми едни бисквити и малко чай. Одеве малко си залъгах глада с едни диви ябълки. Имам 2 дни преход. Надявам се да достигна до място, където мога да си купя нещо по-свестно за ядене. 2 дни не съм виждал жив човек. Прекосявам най-високата част на планината. Много внимавам да не спукам някой, защото само това ми трябва тук в нищото. Почти нямам сили да бутам велосипеда. Гладът започва да ме измъчва. Всеки склон ми се струва все по-труден за преминаване. 7 километра ме делят от малкото градче Куршунлу.
Вдъхвам си надежда и се мобилизирам. На ръба на силите си стигам в малко селище. Възрастна двойка се смилява над мен и ме нагощава богато. Имам късмет. На гарата съм пристигнах преди малко тук и ще чакам влака за следващата ми отправна точка, а именно града, който се казва Карабюк. Влака идва след час, така че нямам избор, ще трябва да изчакам тук на гарата. Вече съм на последната отсечка от пътешествието ми в Турция. След Карабюк минавам през Чанкара, Анкара и се отправям към забележителната Кападокия. За нещастие, на изхода на Анкара спуквам гума и съм принуден да се сбогувам с мой верен приятел. От тук пътят ми продължава единствено с влакове и автобуси. Кападокия. Намирам се в долина, заобиколена от остри сиво-бели вулканични скали, които са издълбани от хората, за да ги превърнат в място за живеене и отдих в горещото време. Имам чувството, че съм попаднал в приказка. Финалът на приключението ми в Турция ме завръща отново към морето. Последната ми спирка са черноморските градове Ризе и Хопа до самата граница с Грузия. От тук ми предстои една нова страна, която да опозная и пребродя. Напред към Грузия!